ще играем на някаква игра, която е Devil Room Troll. И ще видим докъде може да стигнем, защото е много трудно. Моя приятел играе. Мале, какво беше това? Така. Мале, скачай! Значи, дупката се премести! Така. Так. Добре. Yes! What the heck? DJ! Май, каква е игра? Буквално. Да, разбирам защо се нарича в името има трол. Виждам трол. Много голям трол. Махай се. Реклама. Твинк. Вижте реклама. Гигек. Някой може да ми предвърши тази игра, която сега имаше на реклама. Лота. Не! Добре, маля. Колко ми е гадно! Фак. Не! Невъзможно. Давай! Как скочи? Не. Какъв си ти, човек? Хайде бе. Къде е? Хикс. Просто когато имате такова затруднение, влизате от бележката, пак влизате. Много е просто. Вот. Влизате от бележката и пак влизате. Така. Връщаме. Yes, най-сетне. Тичай. Тичай, дебело човече. Така. Махай се. Вебсайт. Така. What the? Добре. Yes. Gada. I've been a long time ago. But it comes from what's to go. I think from Bucklambo. Да, значи ние трябва днес да биеме 10-то ниво. Така. Малей, какво е това бе? Така, идваме тук. Добре, това не го очаквах. Какво? Така, лекичко. Не!
пак право Спайк. Махай се, реклама. Така. Лекичко. На ръбчето. Хо-хо. Како? Така. Лекичко. Пак лекичко. И пак лек. Как се добавят спайкове към спайкове? Не. Защо? Тъпа игра. Така. Фък. Добре, мисля, че днеска няма да стигнем до 10-то. Елата, човек, това е невъзможно. Така, това усещам, че няма да го направя много скоро. Това е сигурно най-тъпото нещо на света, което е измислено. Мисля, че го разбрах. Мисля, че го сванах. Ако мога точно на ръбчето. Така. Не. Така. Фък. Так. Не! Да. Пън. Какъв голям пън съм. Така. Джефри! Браво! Най-сетне! Фак! Не ги видях! Добре. Добре, вече го знам. Просто се моля да джъмпна по точното време. Така тичай от Спайк си. Не ми дава да се движа в майко. Yes! 9. Не. Фък. Втората Спайк си. Първия път го направих, ама това на последната част не го направих. Не я направих, което е тъпо. То първо са по-лесните, после по-трудни. И защото това е много трудно. Трябва да съм уинг. Така. Най-сетне. Давай! Защо не ми скача играта? Така. Скочи! Не бях на ръбчето! Someone killed my brother! Who did it? It was a giant piranha! I will get my revenge! I'm going to eat meat and grow. Бях ето толкова мъничко близко, но не го направих. Нали, никога няма да стигна до 10-то. Сега минавам това ниво и свършвам епизода.
Но изглежда, че няма да го мина, защото играта не иска да го мина. Какъв е този първи спайк? Така, падаме и скачаме. Невъзможно ли е? Играйте тази игра, моля ви. Кажете ми дали е невъзможно за вас, защото за мен е невъзможно. Просто така трябва да спама рестарт. Пак, тапто ретрай. Аз се предавам, човек. Пишете ми някой, ако е играл тази игра, минавал ли е 9-то? What? Сам паднах! Аз дори не съм пипал бутони! Сам паднах! Най-големия късмет, ама не е късмет надолу. Чампа! Така. Ще експлодирам. Минах през пайковете. Ако ме видяхте. Буквално минах през пайксите. Отстрани. Газу ми се заклещва на този тъп спайк. Така. Ще гръмна. Така. Мини го! Майко. Просто усещам как тялото ми гърми. Човече! Тъп човек, що не скачаш? Не. Аз тук се предавам. Трябва да се предавам тук вече. Тъпо. Това е тъпо нещо, което ми излезе. Просто не мога. Не. Просто скачай. Скочи! Не, бях на ръбчето. Умирам, човече. Сигурно, когато стана на 10, няма да го мина това. Така. О, фък. Пак умрях. Скочи! Така. Човек няма да издържи на тази игра.
Нека да върви само на път. Нека да върви само на път. Това е малко път. Стъпи, блъскаш. Така. Аз просто се гърмя музика. Да, човече. Това е невъзможно. Да, тъпа е играта, нали? Но е много трудно. Елата! Добре, аз се предавам на тази игра. Какво и защо? Това е невъзможно. Ти трябва да си най-добрия рънер на света, за да го минеш. Така. Давай. Бях толкова близко до него. Сега не мисля изобщо, че ще го направя. Реклама, само реклама. О, 3 часа сигурно вече играя тази игра и не мога да го направя. Не мога. Скочи! Усещам, че ще си хвърля телефона през прозореца. Не! Така. Шо! Ай! Докоснах портала! Честно казано, аз се предавам. Така. Green Reaper. Не. Що си мисля, че това е най-гадната игра на света? Кажете ми, ако сте виждали по-гадни игри от тази. Тази дори не е гадна, е трол. Това е тролеста игра. Bloopers are real way till the end. If you're on the Pulse Premium format plan, you can design your own card. Check it out. You can add whatever emojis you like. I like this one. Добре, аз се предавам. Ще свърша това видео тук. На следващото ще сега, докато не рекордвам, ще се пробвам да мина това ниво и сигурно ще оставя следващото
няма да правя 10-то, за следващото видео ще го оставя. И чао от мене. Всички да са живи и здрави и да се сабскрайбнат за канала ми за повече късмет.